Здравей, прекрасни слънчево същество! Време е да продължим нататък по темата, свързана с наистина прекрасната новина за това, че започваме да бъдем заедно и в този прекрасен, в това друго измерение, наречено йога. Едно много важно нещо, което искам да ти кажа, е, че източните хора казват, че има два вида хора. Едните хора са тези, които имат дупки, а другите хора нямат дупки. Хората, които имат дупки, са именно тези, които умеят, когато в нас влязат неприятни неща, неприятни емоции, чувства, случки, през тези дупки да ги пускат и да им позволяват да излизат извън тях, да ги отработват и да приключват с тези неща. Хората, които нямат такива дупки, това са хората, които всяко нещо, което мине през тях, те го гълтат, задържат и го трупат вътре в себе си. Именно йога е, това е нещо, което аз наистина обожавам и то ми личи. Това е точно един такъв начин да отворим своите дупчици и да пуснем тези ненужни неща, да ги отработим, да излязат навън от нас. За разлика от повечето хора, които не са открили своята такава способност и всичко трупкат, задържат, оставят, гълтат навътре в себе си да остава в тях. Повода за моето включване е от една страна да ти кажа, че новата ни среща с теб вече е факт. Можеш да практикуваш новата ни практика. Тя е практика, която е насочена към областта на сърцето. Изключително лека, изключително въздушна, изключително ефирна. Наистина ще усетиш буквално как ще продишаш, буквално ще усетиш как ще отвориш сърцето си. Много важно е нещо, което повечето хора, знам как е в съвременния свят, много ви е трудно, но трябва да го кажа отново. Изключвай телефона си, когато влизаш в йога практика. Изключвай го най-малкото на такъв режим, който е с луничката, на спящ режим, така че да можеш да продължаваш да приемаш практиките, но в същото време никой през това време да не ти звъни, да не те притеснява, да не получаваш известия, че някакви мейли или съобщения идват при теб. Защото йога, и то по начина, по който аз се преподавам, тя е дълбоко медитативна, както вече много от вас усетиха. И всяко такова нещо те изважда извън практиката и след това възможността да се върнеш обратно никак не е лесна. Днес обаче искам да ти кажа още малко повече за това как точно ще бъдат структурирани практиките, какво ще се случва, как ще се виждаме, защото тази седмица, както ти казах, две седмици, в които ще направим пробни видеа, в които ти да се ориентираш дали това е твоето. И за мен това е много важно. За мен е много важно и винаги е било в цялата ми практика всеки човек да открие своето нещо, своето, което ето тук му ляга на сърцето и което наистина го изпълва и го кара да се чувства добре. Ясно е, че в тази супер динамика, и в която живеем, абсурдното време, странните взаимоотношения между хората, ако трябва и свободното ти време да го прекарваш на сила по някакъв начин, това не е окей. Така че целта на тези видеа беше именно да усетиш начина, по който аз разбирам йога. Дори когато така преподавам и видя, че има човек, който идва при мен, но мога да му препоръчам по-добър преподавател, по-добър стил йога, който да му откликва на него, да му хармонира, винаги го правя, защото има наистина много стилове в йога, има различни подходи на преподаване, има не само йога, има различни практики, както сме си говорили много пъти. Важно е човек да намери неговия начин, с който да отвори тези дупчици и да пусне ненужното да излезе навън от него. За мен, аз моето съм си го намерила и то наистина ме кара да се чувствам много щастлива. Нашите практики, разбира се, тези, които за сега в момента текат, те са наистина съвсем начинаещи хора. Йога може да достигне до невероятно сложни така измерения, но моите практики, те са като една спирала. Това е като луната. Тя никога не стои само пълна или никога не стои само в новолуние. Тя преминава от една фаза в друга. Така такът и моите практики. Понякога те са много ефирни, много лежерни, много нежни.
обръщащи навътре, друг път са динамични, натоварващи, в зависимост от това, което искаме да балансираме и в зависимост от така, мястото, където се намираме в чисто енергиен план. Какво е важно да знаеш от тук нататък, за да вземеш твоето решение, да прецениш дали това е за теб? Можеш, разбира се, да продължиш да си практикуваш тези практики, които първите две седмици, както казах, ще бъдат свободни. Ще ги оставим свободни, така че дори само човек да си практикува тях, това ще е прекрасно и ще бъде окей. Така съвсем практики, които са наистина лежерни, щадящи тялото, каквато по принцип е йога. Между другото, аз нямам абсолютно нито една травма, причинена от йога. Напротив, точно обратното, йога е излекувала много-много, безкрайно много неща в моето тяло. Това е изключително важно да го кажа, защото ако йога причинява травми, то това вече не е йога практика. Тя е много различна, различен вид активност от всеки вид спорт, който си практикувал, от всеки вид практика, обърната навън. За разлика от всички тези, йога е обърната навътре и всъщност това е едно от най-ценните неща. Тези, с които ще продължим от следващата седмица, ще се срещаме с тях два пъти седмично, като практиките ще бъдат всеки вторник и всеки петък на обяд. Сега, аз първо исках да ги пускам в събота сутринта, но много хора казаха, че някои се събуждат много рано, искат да ги правят съвсем рано, още в самото начало, след като станат от сън. И така взехме решение с моя екип да пускаме в петък след обяд, така че в събота, когато човек се събуди, когато си е у дома и му е спокойно, по всяко време да я има достъпна практиката. Сега, както говорихме преди, йогата, която преподавам, тя е подчинена на конкретния енергиен момент. И това беше причината до сега да не съм записала нито едно видео, защото аз нямам представа кой в какъв момент ще го гледа, на какво място се намира чисто физически и така нататък. Прекалено е размито цялото това нещо. Освен това, считам, че има толкова прекрасни видео практики, които са записани от прекрасни преподаватели. Има буквално хиляди, може и да са милиони, нямам представа, навсякъде в мрежата. И когато някой иска просто да практикува, така или иначе има много-много практики. Решението да направя това, за което съм толкова щастлива, е това, че намерих начин да правя тези практики в конкретния енергиен момент, което всъщност е здрава работа, това всъщност е по-трудната работа. На мен би ми било много по-лесно просто да запиша едни 30, 40, 50 практики и кой когато реши каквото намери за добре да може да практикува. Но това не е моята цел и това от моя гледна точка, от опита, който имам и от наистина невероятните неща, които се случват с хората, смятам, че хората заслужават нещо повече, нещо по-добро. Първоначално бях решила всяка практика да стои 3 дни, след което, когато се появи новата практика, старата просто вече да изчезва. Обаче отново моя екип бяха много настоятелни и успяха да ме убедят практиките да не са просто само 3 дни, а да стоят една седмица. Тоест, винаги ще имаш, говоря вече за хората, с които ще продължим заедно, винаги ще имаш две практики на разположение. Тази, която е актуалната, ще бъде отгоре, там където е твой профил, а другата, която е предишната, ще стои под нея. И съответно, когато има някакви специални практики, специални медитации и други неща, вече ще има тогава и трета практика. Сега, знам, че повечето хора ще си кажат, ама аз искам всичките да ги имам достъпни. Знаеш ли колко ми е трудно на мен да създам нещо с толкова много труд, толкова много така енергия и време да имплантирам в него и след това да знам, че то просто изчезва. Но в живота всичко е така. И това е едно от големите умения на хората и на йогите, и на хората, които практикуват йога. Умението да пуснат контрола. Умението
да се насладят на мига и след това те знаят, че този миг никога няма да се повтори абсолютно същия, че ще дойде дори още по-хубав. Това е една велика практика. То е като с дишането. Когато вдишаш, ти не се стремиш да се вкопчиш в дишания въздух и да го държиш непременно много-много дълго време и да не искаш да го пуснеш, защото знаеш прекрасно, че в момента, в който издишаш, ти просто освобождаваш пространство, така че на негово място да дойде новия дъх. Това е едно от важните, един от големите уроци, които учим през йога. Умението да пуснем контрола, да се наслаждаваме на мига. А аз съм се наела с една сериозна задача, ти винаги да имаш свежи, пресни, живи практики. Не просто да съм ти записала някакъв сбор от практики и ти да се чуеш в кой момент коя да практикуваш, а винаги да имаш свежата практика на разположение. Той е като да избереш между това да хапваш свежа, току-що приготвена храна и да избереш нещо пакетирано или нещо претоплено. Разбира се, пакетираното и претопленото също ще те нахрани, но когато това е свежата храна, когато това е йога практиката на конкретния енергиен момент, тогава наистина онова, което ще усетиш, ще бъде как живота буквално ще се влее в твоите клетки. На мен също не ми е лесно, аз също практикувам, защото усилието, което аз полагам за всяка една от тези практики, наистина е огромно и да знам, че те просто след това изчезват, никак не ми е лесно. Всъщност има още нещо много важно. Малко по малко ще създам нещо като библиотека, в която ще подбирам наистина практики, които могат да се практикуват в повече от един енергиен момент, в които те ще бъдат разделени по различни характеристики и когато имаш нужда, освен актуалните две практики, да си направиш още нещо допълнително, ще имаш такава библиотека на разположение, разбира се. Но по принцип, практиката се създава, за да я консумираш топла, прясна, жива, свежа и тя наистина да нахрани сетивата ти точно в този момент. Преди време в студиото в София едно от моите момичета, Надя, прегръдки от мен, много поетично същество, тя беше казала така, излизайки от една от нашите практики, тя беше казала: Миленка, имам усещането, че като че ли буквално рисуваш някаква картина шедьовър върху пясъка на морето. И след като тази картина шедьовър е напълно завършена и напълно съвършена, просто позволяваш да дойде една вълна, да я измие и тя просто остава единствено в нашите преживявания. Точно така се получава наистина и това е красотата на живота. Всичко в живота тече и се променя. И ако има нещо сигурно в този живот, единственото сигурно нещо, което има в този живот, е, че всичко тече и се промени, всичко е в някакъв вид динамика и да бъдеш нагребена на вълната, да бъдеш винаги в синхрон с точно този конкретен енергиен момент, ето това е, което ще се опитам да направя, да дам най-доброто от себе си и наистина да имаме на разположение свежа, жива, супер топла, прясно изпечена и ухаеща практика, така че наистина това, което правим, е нещо наистина невероятно и съм щастлива, че мога да го споделя вече с всички вас. Постепенно ще говорим за всички останали неща. Разбира се, както казах, тези практики, които ще бъдат от първите две седмици, те ще останат на разположение на всички хора. Дори само с тях да останете, дори нищо повече да не направиш за себе си, да въртиш тези четири практики, това също ще бъде прекрасно. Малкото е по-добре от съвсем нищо. Движението и то качественото движение е нещо все по-важно в нашия живот. Говорили сме си за това много пъти. Застояваме, когато застои тялото ни, мозъка ни спира да се развива, спираме да бъдем гъвкави, защото гъвкавостта на ума е свързана с гъвкавостта на тялото.
Йога обаче, противно на очакванията на повечето хора, не е само гъвкавост. Знам какви са нещата, които тъкат в пространството и повечето хора възприемат йога като някакви супер странни, вързани на флонга хора, които не знаят къде им е кръка, къде им е ръката. Разбира се, постепенно ние ще напредваме, няма да стоим на едно ниво и, както казах, йога дава невероятни възможности за градеж и за развитие напред, но за мен е важно всичко това да се случва постепенно, но йога не е просто гъвкавост на тялото. Йога е един невероятен баланс между сила на тялото, мускулатурата започва да укрепва все повече и гъвкавост в тялото, а силата и гъвкавостта в тялото, те се пренасят право пропорционално като качество на ума. Силата и гъвкавостта на тялото дават сила на волята и гъвкавост на ума. Така че когато човек започне да раздвижва тялото, когато започне малко по малко да навлиза във всяка ставичка, когато започва да освобождава напрежението от гръбначния стълб, тогава ума наистина започва да се разширява, започва да твори, става все по-гъвкав и оттам нататък те толкова много неща започват да се натрупват и да се случват наистина в геометрична прогресия, че няма да ми стигнат много-много дни, за да разказвам за всички ефекти, но аз и не обичам и да навивам хората. Нека всеки да усети, нека всеки да прецени. За мен е важно наистина всеки да намери своето място. Аз въобще не съм от хората, които държа всички непременно така да харесват това, което прави и да го практикуват. Не. Но това, което е важно, е всеки да намери своя път, своя подход към себе си. Онова, което е в хармония, вибрационен съвпад с него самия. Така че, много ни е ключово това включване. Йога 24 часа в твой дом, в удобно за тебе време, свежа практика, но тогава, когато на теб ти е комфортно, в удобното за теб време направи си твой разчет, направи си твой така начин, по който спрямо твой ежедневен график да знаеш, че в този ден ти ще имаш йога практики и, разбира се, винаги когато имаш от още малко нужда повече, ще имаш на разположение и такава библиотека, и за това сме помислили. Както казах, всяка практика ще бъде налична в продължение на цяла една седмица, нещо, за което имахме така дълги комуникации с целия ми екип, защото аз исках това да бъдат 3 дни, убедиха ме и може би се прави приего и се съгласих да остават по една седмица, така че винаги ще имаш на разположение 2 абсолютно актуални практики и всяка следваща, която се появява, долната или ще влиза в библиотеката, ако преценят, че това ще е добре, или просто остава единствено в нашето съзнание като едно прекрасно преживяване, точно така, както е в целия ни живот. Много интересни неща ни чакат заедно с теб напред. Онова, за което съм щастлива, че хората, които са готови вече за онова, което правим заедно, вече ще има тази опция. Толкова много хора ми писаха, толкова много хора, които ме срещнаха, споделиха колко са щастливи, колко добре са се почувствали от първите практики, колко наистина са имали нужда да започнат с наистина нещо ново, нещо, което да им даде истински нов живот, нов живец, нов прилив на енергия, нов прилив на така един нов нюанс, един нов аспект, който ще открият в себе си. Именно заради тези хора съм безкрайно щастлива, защото вече така намерихме начин да бъдем заедно. Както ти казах, избрала съм по-трудния път да създавам практики, които цялото усилие и труд, който вложа в тях, буквално след това ще изчезва, но в същото време пък ефекта, който ще произведе върху всички вас, е в пъти, ама в много пъти по-голям, отколкото просто някаква практика. Така че наистина смятам, че правим нещо много различно, нещо, което ще отвори още една врата към още един огромен портал, който отново ще те отведе навътре към теб. Това беше всичко от мен. Новата практика вече е там, така че можеш да я практикуваш, както и останалите.
Наслаждавай се на живота, наслаждавай се на всеки миг, осъзнавай всеки миг. Йога е именно това. Тя не е гимнастика, тя е дълбоко осъзнаване, изживяване пълноценно на всеки миг със всичките ни сетива, така че много красиво да е пътешествието ти и продължаваме напред и нагоре, както обичам да казвам. Вълшебен деня ти, изпращам ти много любов, много заряд, много светлина, много настроение. Хубав, красив и магичен да е денят ти. До скоро! Чао-чао!